Здравейте, Vbox потребители! Аз съм Стевко Дона БГ. Никакъв не съм. Сега, днеска ще играем Майнкрафт. Така. Да се го направя само да ми лаги по-малко. Не. Готово. Не, ще ви покажа моята къща. Ето ме. Това съм аз. Сега съм без скин, само съм с обикновеното човече. Това ми е фермата. Нарисва ли ви? Малко лаги ме. Чакай се да видим дали как. Стройки. Оп. Така, ето. Тук ни пише, ама иначе това е за косването. Ето, като цакнем тук. Ни пуска хляб. Само хляб съм му сложил. С плюсками. Чакайте. Сложил съм го намирно, защото не ми се бият сега чудовища и такива. Така. Не. Звук и музика, така. Тук пък ми пуска месо. Някакво три вида неща. Ето ги. Това е говежда пържола, печена свинска пържола и печено пилешко. Това е първият ни епизод от Майнкрафт поредиците. Още не съм ги кръстил. Ще кача клипа в Vbox. Ако можете да ми помогнете, да ми кажете защо аз съм с Mozilla Firefox и не мога да разбера защо, като влезна в YouTube, не мога да гледам клипове. Стои ми, зарежда се и нова сайт е спрян. А пък от Vbox, като влезна и да гледам YouTube клип от YouTube, да го гледам клипа от такова. Да пускам Vbox и има едни клипове, които са на YouTube. Има си емблем, и стои бяло, екрана ни зарежда. Моля ви, помогнете ми да го правя. Това беше от мен. Чао!